И сега ще ви кажа по няколко думи за всеки един зодиакален знак или асцендент, според това къде се намира символично новолунието в неговата натална карта. Имайте предвид, че тези прогнози винаги могат да имат така някаква нотка на неточност, заради това, че домовете не винаги са разделени в наталната карта точно по така смяната на знаците. Нали, когато говорим за тропическия зодиак, тук имаме понякога първи дом може да започва в Овен, но да приключва в Близнаци, ако думът е включен, или пък може 12 дом да бъде в Овен, а пък вече първите градуси на, да кажем, 27-28 градус на Овена да попадат на асцендента, тогава това отново ще важи за първи дом като интерпретация, а всъщност Овена ще бъде в 12. Нали, има няколко такива момента в астрологията, които са малко по-особени, но гледаме най-общо, като архетип, като влияние. Ако усетите, че това, което казвам, не важи много за вас, може да погледнете съседният знак, който така да ви даде една насока, а тези, които познават наталната си карта, разбира се, за тях няма да представлява никаква трудност това нещо. Добре, започваме първо с Овен, разбира се, и така традиционно, тъй като новолунията в този знак и винаги започваме от първия знак от зодиака. Значи за овните това новолуние се случва в тяхният символичен първи дом. Тук говорим за зодия и асцендент. Това показва ново начало и нова лична инициатива. Работа в посока развитие на личните ви качества. Тук не говорим за работа, не говорим за деца, не говорим за семейство, а за неща, които искате да реализирате, които се отнасят лично до вас. Тук могат да бъдат проекти, с които вие да се покажете, да покажете на другите какво можете, над какво сте работили, за какво всъщност мечтаете и какво искате да реализирате, а може да бъде някаква по-коренна промяна във външния вид или в начина, по който искаме да ни приемат другите. От 2018 дори насам за овните е такъв период, в който може да настъпи трансформация или е могло, нали, тъй като периодът е доста дълъг като години, трансформация във външния вид и в начина, по който ни приемат другите. Тоест, може да се наблюдава смяна на имиджа. Човек, за който не е имало значение, да кажем, външният вид, да започне да се облича много строго, много делово, да желая да го приемат по-сериозно. Или точно обратното, да има едно пускане на това строго поведение, някаква външна норма, въпреки нашите чувства, човек започва вече да се съобразява с вътрешните си процеси, а не с това какво ще кажат хората, ако да кажем с самцук на някакво събитие и така нататък. Така че за овните като цяло този период е доста динамичен относно личността. Хирон е минал по всеки един градус на Овена, почти, нали, така, той е в крайните градуси, но всички овни са преживяли малко или много неговото изпитание, преминаването на болката чрез кризата на идентичността и на това как ние искаме да се представим пред другите. Това новолуние ще бъде още един момент, още една възможност ние да се позиционираме под някаква форма за зодия и асцендент Овен, да покажем това, което искаме, как искаме да ни възприемат и какво съответно сме готови да направим, за да го постигнем, защото не винаги това е лесно. Следващият знак е Телец. За вас, телци, това новолуние попада във вашият символичен 12-ти дом. По принцип 12-ти дом се свързва с изолацията, с страховете, с моментите, в които човек иска да бъде сам, иска да се отдръпне от обществото и да прави нещо, което го развива лично него, вътрешно. Нещо, което му носи стойност. И много често едно такова новолуние ни дава възможност да преодолеем още веднъж нещо, което ни спира да бъдем себе си. Нещо, което ни помага да се надградим, може да се направи, или някаква крачка за развитието. Да, тук дори да не говорим за Хирон, самото наличие на новолунието в 12-ти дом показва разкриване на вътрешен пласт. 12-ти дом е един изключително дълбок дом, който се управлява от рибите. Там нещата много често са свързани с чисто психологически процеси и страхове, препятствия и
трудности, които човек сам си така въобразява, че съществуват. Дори реално може да няма някаква предпоставка, която да ни спира да действаме, която да ни пречи, но страховете на човек са по-големи, отколкото са дори реалните опасности и трудности в живота. Така че за телците е много силно важно и ключово да помислят какво е това вярване, какво е това нещо като модел на поведение, като стил в тяхното общуване, в тяхното поведение, изобщо в маниерите, в начинът на мислене, което им пречи те да правят и да постигат това, което искат. Защото сега е моментът, в който могат наистина да отключат това нещо и да го осъзнаят. Няма да се очудя, ако има телци, за които този период е наистина предизвикателен, т.е. има ситуация, в която те срещнат даден свой страх. Много често, когато имаме активен 12-ти дом, ситуацията се развива така, че човек наистина среща своят страх лице в лице. Но това става с цел не да предизвиква у нас още повече страх или някакви негативни чувства, а ние да преодолеем това нещо, да видим, че то реално не е толкова трудно, не е толкова страшно, колкото сме си мислили, и ако положим малко повече усилия, ние бихме могли да го превъзмогнем. И така, крачка след крачка, път след път, това новолуние ни отваря една възможност, това не значи, че ще направим всичко, но дори една малка крачка отново е постижение, към което ние можем да се стремим. Ще дойде друг транзит, друга възможност и така малко по малко ние се лекуваме и успяваме да реализираме себе си по-добре. Следващият зодиакален знак е Близнаци. За вас, Близнаци, това новолуние ще попадне в символичният 11-ти дом, който се свързва с колективните дейности, с групите от хора и с мечтите, проектите, тези, които изискват малко повече време за реализация, които изискват малко повече труд, малко по-далечните мечти, които не се реализират за ден, за два. Но на първо място, когато имаме новолуние в този дом на приятелството, домът на колектива, е много важно Близнаците да видят в какви ситуации се сливат с колектива, с обществото. Къде малко или много застават в една крайна позиция и остават другите да решат вместо тях. Групата и аз. Тук това е нещото, което се откроява, защото Овенът показва лидерство, той показва идентичност. А Водолейския дом 11 показва, ние сме група, ние сме общество. Да, тази единица може да работи за обществото, но все пак да не се губи в него. Т.е. да не остава някъде скрита, да не остава в едно такова положение, че другите да решават вместо мен. Не, точно обратното. Тук човек трябва да заявява себе си, своето мнение, да показва какъв е неговият принос. Ако имате възможност тук да се включите в някаква колективна дейност, в някаква обществена кауза, която е за нещо по-добро цялостно, тук не говорим за индивидуално добруване или за някаква типично ваша цел, макар че може да сбъднете и ваша мечта чрез колективната визия, но ако имате възможност да се включите към нещо, да се чувствате принадлежни към някакъв вид общество, това ще ви накара да се почувствате много добре. Това може да ви отвори възможности, да бъде ключа, макар че така на пръв поглед да не изглежда нещо, кой знае колко значимо или огромно като крачка. Всъщност тези малки неща, случайни неща, са малките крачки, които отварят след това перспективите в живота. Може да се запознаете с хора, с които може да комуникирате на еднакъв език. 11-ти дом е на хората, които са свързани от една мисъл. Не просто колектив, който прави нещо, а една обща идея. Хора, които работят за благото на обществото и на дадената кауза, която се развива в момента. Така че всякакъв вид колективни дейности, групи от хора, комуникация, общуване, тук биха били изключително подходящи. И отново замислете се дали имате някакъв вид спирачка в комуникацията с повече хора. Дали наистина оставате групата да реши вместо вас или нещо друго, което не ви кара да се чувствате добре. Щом имаме Овен и Хирон, щом има рана тук, както споменах в началото, значи може би има нещо, което трябва да бъде премислено, за да се намери някакъв отговор, който да бъде лечителски. Отговор, който да ни задоволява, с който да излекуваме това, което е минус при нас, което усещаме като недостиг. И като дом на мечтите, разбира се, чисто в физическият свят,
може да се даде интерпретация, че в този период може да направите крачка към реализиране на ваша мечта. Нещо, което така ще ви отвори път, може да е малко, може да е телефонно обаждане, може да е така намек от приятел, ти знаеш ли, че тук и тук така търсят човек или могат да ти помогна в дадена сфера. Може да е нещо малко, но всъщност то да бъде ключето, което отваря вратата на бъдещите възможности. Така че, близнаци, вас бих ви посъветвала да действате в колективи, в групи, да се изразявате, да казвате винаги своето мнение такова каквото е, съобразявайки се с групата, но не и подчинявайки се на нейното мнение. Не губете своята идентичност, когато се намирате в дадена организация или структура. Следващият знак, който ще разгледаме, е Рак. За вас, раци, това новолуние се случва в символичният 10-ти дом, който е домът на работата. И тук кариерата, професионалните решения, изобщо мястото ви в структурата, където се намирате, излиза на преден план. Тук е много вероятно да излезе една болка относно това дали аз съм се реализирал в професията, в професионален план, така както на мен ми се иска. Ако сте зодия Рак, най-вероятно тази тема така е актуална за вас не само към момента, а и няколко месеца напред, защото личните планети, както казах, са в знак Овен от известно време насам. С навлизането на Сатурн това дори може да е създало някакви напрегнати ситуации в работата, моменти, в които да сте се чувствали притиснати, без възможност да реагирате, да лавирате и да правите каквито и да е промени. Седно стоите на едно място, няма развитие. Но тези неща отново не се случват случайно. И именно сега, когато имаме новолуние, вие може да направите някаква ясна крачка, с която да покажете своите намерения, своите желания и да покажете къде всъщност вие бихте искали да бъдете в професионален план. Съответно, ако сте на място, което не ви удовлетворява, това новолуние определено може да бъде спусък, който да ви накара да смените гледната точка, да потърсите ново място, където може да се развивате по-пълноценно и да намирате това, което всъщност ще ви направи щастливи и удовлетворени. От друга гледна точка, това може да бъде и символичен нов старт и на текущата ви работа. Може да бъде нова възможност, която ще се отвори пред вас, ако сте искали да се случи нещо. Аз няма да забравя, ноември месец имах новолуние в 10-ти дом. Изключително мощно, буквално на това новолуние ми се сбъдна една 6-годишна мечта, свързана с кариерата. Така че понякога има новолуния, които са изключително значими, които могат да се усетят. Има и такива, които просто ни подкамват, които ни подготвят за това, което ще се случи. Те са някакви малки крачки, малки стъпки, които извървяваме, докато получим желаното. Не всяко новолуние, не всеки месец ще бъде вау. Нали? Ние трябва да бъдем наясно с това. Но всеки месец трябва да правим крачка. Трябва да заявяваме, най-малкото да премисляме в главата си, къде не се чувствам добре в тази сфера, в работен план да кажем. Какво бих искал повече да дам, какво бих искал повече да получа, така че да се чувствам добре, така че да бъда удовлетворен и да ходя на работа с усмивка и с желание. Нали? И именно тези малки неща малко по малко подреждат пъзела, така че в даден момент се случва и чудото и човек получава това, което желае. Но никога не е случайно. Продължавам с зодия Лъв. При вас това новолуние попада в символичния 9-ти дом, домът на образованието, домът на новите възможности, на перспективите. Този дом се управлява от стрелеца по принцип и какво е важно и ключово тук. На това новолуние помислете, кое е това, което ви пречи да се развивате. Кое е това нещо като вярване, като трудност, като физическа невъзможност, да кажем, време или нещо друго, което не ви позволява да правите нещата, които усещате отвътре, че ще ви помогнат да се развиете. Да кажем, ако искате да учите нещо, ако искате да пътувате, да обикаляте, да се срещате с различни хора или пък да правите някакви духовни практики, защото 9-ти дом има общо и с духовността. И кое е това нещо, което ви спира? И има ли как да пренаредите ежедневието си така, че да направите някаква крачка от гледна точка на това да оптимизирате процеса, да може вече това да се случва? Може да бъде нещо малко, но да бъде с много голямо значение отново. Разбира се, ново обучение. Тук би било изключително подходящо.
нов вид образование, т.е. обучение, което ни показва нова перспектива, обучение, което ни дава нещо, към което до момента не сме имали достъп, не сме имали досег. Може да бъде дори запознанство с духовен учител, с човек, който ни носи така едно вдъхновение, когато го видим, човек, на когото искаме да приличаме.